Добро утро на всички и добре дошли в кухнята на моето голямо семейство. В моето семейство имаме една традиция. Събота е или неделя, когато цялото семейство си е вкъщи, т.е. ние ще закусваме заедно. Винаги да си приготвяме някаква по-специална, по-различна закуска, сандвичи или каквото да било. За това се правим бухтички, гофрети, мюкици. Общо взето е доста да, не здравословни неща. Затова днес съм решила да си направим бухти, защото доста време не съм правила и ми се похапва. За рецептата са ми необходими 2 яйца, чайна лъжица сода, чайна лъжица сол и захар, около 500 грама брашно, половин кофичка кисело мляко и съвсем малко капче сапрошка ще сложим олио. Започваме с яйцата. Разбъркваме хубаво. Сега към киселото мляко ще добавим содата, за да шупне, както се казва. Между другото, по това се познава хубавото кисело мляко, по содата. Аз съм взимала такива кисели мляка, които колкото и да бъркаш, просто не може да шупне содата. А ето сега, че веднага си се надигна, стана на балончета. Сега сипваме 3 яйцата. Добавяме солта и захарта. Бухтите никога не ги правя с плънка, както някои правят, или да са ми по-сладки или по-солени. Правя ги неутрални, за да може всеки, както иска, да си ги яде. Сервирам ги с сирене, с сладко, с шоколад. Който каквото иска и както му се похапва, така да си ги хапва. Сега, както казах, ето. Може би няма и супена лъжица, съвсем малко оля. И сега започваме да си сипваме брашното. Трябва да се получи меко лепкаво тесто. Хубавото е на буксите, че няма втасване. Веднага след като се приготви, започват направата. Сега трябва и на ръце да се размеси. Накрая ще се изсипа брашно на плота. И ще си го изсипа. Значи при мен малко над 500 грама брашно. 500 и нещо, защото съм ги мерила. Винаги брашното не може да е точно, защото зависи от големината на яйцата. Както казах, като цяло то си е така лепкаво тесто, така че не очаквайте да спре да лепка, постоянно да му добавите и добавите брашно, защото ще го направите твърде твърдо. Виждате, просто като си поеме брашното и започва отново да лепне, но ето така вече е добре. То се вижда. Разделяме го на 4. Тъй като не искам да ми е много голяма площа за работа. Сега вече си слагаме тенджерата на котлона и сипваме олио. Доста олио трябва да се сипе, за да може, така да се каже, на маслена баня да се пържат бухтичките. Нещо, което е много важно да спомена, че бухтите не трябва на твърде силен котлон да се правят, тъй като много бързо ще изгарят. А ние естествено искаме да имат приятен загар и хубаво да се надуят. Взимам си точилка.
обикновено си има брашно и пипета. И разточваме. Но на не много тънко. Честно казваме, винаги преди да започна да ги режа или с чаша да ги оформя, винаги по този начин надигам, за да ако е залепнал за плъка, да може да се отлепи, а не след това самите кръкчета, като почнете да ги сбутвате, нали сещате, те ще се разкъсат. Е, приятели, това е за сега от мен. Надявам се да ви е харесало това видео и да ги споделите с най-близките си и любими хора. До скоро!